Здравейте, не съм се включил скоро с видео. Реших да ви направя тест на термозащита на кремът на Калианто, любимият крем на моята жена. Той е с слънцезащита, термозащита, изглаждащото действие и още много други неща, но днес ще изтестваме термозащитата му. Сега по принцип крема се слага на ръката, за да се разтрие добре и да се активира самата формула. Но ние ще го сложим върху самия лист и ще го разтрием добре. Се вижда. Намазваме хубаво. Сега някой ще почне, да, ама тя косата не е хартия. Знам. От почти 30 години всеки ден работя с всякакви коси, знам кое е коса, кое е хартия, но да видим. Престане на 230 градуса. Опа! Това се случва с вашата коса. Мирише брутално и мисля, че ефекта е перфектен. Защитава до 230 градуса.